Добре дошли. Извинете, не говорям български език, so I will switch to English. Така че ще сменя прехвърля на български. На английски. На английски. So, welcome at the Goethe Institute on this Sunday. There are not so many people here, but we will record the discussion and translate it afterwards into English, so I can assist too. And then the people will be able to watch it in the internet. Добре дошли в Гьоте институт в неделя сутрин. Watch it in the internet. Добре дошли в Гьоте институт в неделя сутрин. Тук благодарим ви, че сте тук. Не сме толкова многобройни, но пък записваме и тази дискусия ще бъде качена онлайн с субтитри на английски, така че и аз да мога да разбера. So, this forum for new dramaturgy, materials, guidelines and repertoire is part of our festival for new dramaturgy, the first festival which took place since the beginning of the week. Този форум, който ще се състои днес, е част от нашия първи фестивал за нова драматургия, който започна по-рано тази седмица. And this professional forum has been conceived and will be moderated by Professor Violeta Dečeva. Този форум програмата на този форум беше изготвена и ще бъде модерирана от професор Виолета Дечева. Thank you very much, Violeta, for this partnership. Виолета, много благодарим за партньорството. Professor Violeta Dečeva is professor for theater science, would you say that in English, at the New Bulgarian University, and the founder of competition for the New Bulgarian Drama. Виолета Дечева е професор по театрознание и основател на конкурса за нова пиеса на Нов български университет. And she will moderate the first panel, which will be forms, figures and ideas of the new drama. Първият панел в днешното събитие ще бъде форми, идеи и фигури на новата драматургия. And the second panel will be about the place of the new drama in the program of publicly financed and independent theaters. Вторият панел ще бъде на тема ролята на новата драматургия в публично финансираните и независимите театри. Both panels will be in Bulgarian. И двата панела ще бъдат на български. And the third one will be the presentation of a workshop that's taking place at the same time that we are here for 4 days. The award-winning playwright Maria Milisavljevic is leading a workshop with 12 playwrights from Bulgaria, Serbia, North Macedonia, Greece, Serbia, Turkey, Romania. No, Turkey. Oh yeah, okay, Croatia. And we will present this panel after, it's the third panel then. Третият панел в тази дискусия ще бъде презентация на уъркшопа, който тече паралелно на целия фестивал. Уъркшоп с 12 драматурзи от България, Сърбия, Румъния, Хърватия и Гърция, с водеща Мария Милисавлевич, драматуржка, носителка на множество награди, работеща в Германия, САЩ, Канада и други. This panel will be in English, but if somebody wants translation, we will have a translator. Третият панел ще бъде на английски, но за тези от вас, които имат нужда от превод, ще има осигурен преводач. So, and now you have the floor, Violeta. И сега да посрещнем госпожа Виолета Дечева. Първо от своя страна искам също да благодаря на Гьоте институт за поканата да концепирам и модерирам този форум. Благодаря и за възможността да поговорим отново за новата драматургия, за нейния контекст, нейните възможности, интересите към нея на хората, които се занимават с драматургия.
Веднага искам да поканя участниците в първия панел, който, както знаете, вече е посветен на идеите, формите, материалите, темите, с които се занимава новата драматургия. Разбирате, огромна тема. Ще се опитаме да бъдем максимално концентрирани върху нея. Участниците в първия панел: Георги Тенев. Заповядай, Жоро, да. Мартина Новакова и Гергана Димитрова. Заповядайте. Не забравяйте да си включите микрофоните. И така, кои са идеите, какви са формите, какви са материалите, с които работят драматурзите в областта на новата драматургия? Разбира се, нямаме никакво намерение да бъдем изчерпателни в това поле. Хората, които съм поканила в този панел, имат различен опит в писането на нова драматургия и тъкмо това е фокуса на нашия интерес, на нашата работа днес, на нашата дискусия днес. Нека да започнем с това, че може би новата драматургия като понятие при цялата си дифузност е свързано най-вече с преминаването на границите между жанровете, най-вече с интереса към новите предизвикателства, които формата представя на сцената, към различния начин на работа между драматурзи и режисьори, актьори, начин по който протича целият производствен процес. Свидетели сме на значителни промени в областта на новата драматургия в последния половин век. Нека кажем така, едни условни граници да сложим. Иска ми се да започнем с експозето на Георги Тенев. Име в българската драматургия, свързано с промените в мисленето за драмата след 1989 година. Автор, който през периода на своето развитие като драматург премина през различни форми в писането на драматургията, интерес към експериментиране, имаше интерес към експеримента с жанровете, с преминаването на границите между жанровете. Един от хората, които първи се опита да въведе опита на работа паралелно с режисьори върху драматургичен текст, имам предвид неговата работа в дълги години в Сфомато. Разбира се, това в никакъв случай не изчерпва неговия драматургичен портрет, но ми се иска да започнем с въпроса какво в твоите интереси към материала, с който работиш през това време, темите, които избираш и начина, по който формираш този материал, се промени през тези години. Какви бяха основно идеите, които те занимаваха, какви са, какво е онова, което за теб в този период на писане на драматургия се промени, не се промени, защо? Благодаря. Здравейте, уважаеми колеги. Всъщност този период, за който Виолета Дечева говори, е подозрително дълъг. Сега, като се замисля, първата ми драматургична работа, първата ми пиеса е съвместната ни работа с Явор Гърдев и Никола Тороманов и Даниела Ляхова през 1994 година на сцената на театър в Сливен. За това време са случили много неща и опитвайки се да ги резюмирам сега при поканата за тази среща в безкрайно краткото време и за да бъда полезен на този дебат, достигна до следната формула, че
имало е два подхода, от които е трябвало да избирам винаги. Понякога избор е бил интуитивен, а в друг случай съм се опитвал да го направя така като концепция, но в крайна сметка това е избора между разказ и изследване. И в началото, когато с група колеги, не знаейки какво правим всъщност, тогава под погледа на млади наблюдатели, театроведи, които също вероятно не са знали точно какво се случва в тяхно лице, и госпожа Дечева, далеч примерно от професорската си катедра, която има днеска, като съвсем друг, млад бих казал, оперативен, едва ли не критик. В тази странна, в този такъв първичен бульон, в който най-основният елемент беше свободата. Защото по това се различаваше практиката, която ние имахме, от практиката на хората, които бяха в театъра тогава. Свободата. И ние имахме неограничената свобода, естествено от някакъв вид цензура на словото. Тогава свободата беше дори нещо, което, така да се каже, без което не можеше, което беше крайъгълния камък. В скоби само ще кажа, че в този смисъл бих искал да се запитваме всеки път, всеки ден, дали това днеска е крайъгълния ни камък. Но така или иначе, тогава интуитивният избор е бил към някакъв вид изследване, някакъв вид проверка. Естетическа, бих казал, в началото, защото проверявах аз лично, може ли да се прави, да речем, пиеса в стих, защо няма. Не ми хрумваше какво това значи, не ми хрумваше защо го искам, но просто имаше някакво желание за въвеждане на друг естетически ред. Много бързо пренасям нещата напред, защото мен ме интересува не миналото, ме интересува сегашния момент и това, което следва. И бих казал, че огромните промени и съпътстващите ги, разбира се, проблеми за драматургическото писане, въобще за оцеляването на драматургията като професионално занимание, идват и от много бурно променящата се среда, защото тази свобода, за която говоря, тя идва и с съответни микрореволюции в цялата театрална тъкан, които променят някои неща, променят ги за добро, но други неща променят не толкова за добро, някои неща мутират, други изчезват, както определени животински видове, океански риби, морски птици. Също се случи в театралния пейзаж. И ето, че сега, десетилетия по-късно, след тези първоначални студентски опити, защото ние работихме на професионална сцена, Явор постави първата ми пиеса като професионален режисьор на професионална сцена преди нито аз, нито той. Струва ми се, само сценографите едва се бяха дипломирали. Ситуация, която, както сега, само ако се огледаме, ще видим, че е дълбоко невъзможна. Сега нещата са променени в една друга, много интересна, може би, посока. И тя е съществуването на изключително много, как да кажа, конкурентни сцени за човека, който се занимава с драматургия най-общо. В момента съществува конкурентната сцена на киното и телевизията, с нейните изключително примамливи по отношение на професионална реализация, по отношение на чисто икономическо битие, възможност, сцената на, ако щете, дори на политическия театър, сцената на куп други алтернативни възможности да се разказва или да се изследва чрез разказ. И аз, за да имам правото да, как да кажа, да наричам или да мисля себе си като драматург в определени моменти, все по-рядко, когато пиша с идея за театър, аз опитвам да се фокусирам точно върху това. Какво в тази нова ситуация, в тази нова, да я наречем, странна, отнемаща свободата свобода, защото тук става също въпрос за някаква свобода, която създава обаче известни проблеми. Какво в нея дава нови възможности? Какво в нея е материал?
Ето един спонтанен разговор, който буквално минути преди да започне тази среща, проведохме тук с Неда Соколовска, която е сред вас. Защото беше много интересно да гледам нейното участие в един телевизионен формат. Струва ми си няма и година или нещо подобно. Аз дълбоко подозирах, че тя е там в този телевизионен формат не само заради своето хоби, че готви или че обича кулинарията. Естествено, не може един режисьор, който занимава с документален театър, който има нюх на, на следовател, на криминално-документален експерт, да не се е впуснал в това приключение, близко по някакъв начин до реалити форматите, един elevated reality формат, за нещо друго, ако не за своите дълбоко театрални интереси. Ето това е много интересно. Мисля, че нашата среда, както и медийната, споменавам този случай с формата, в който Неда Соколовска участваше и който вероятно сега, доколкото разбирам от нея, ще се пренесе и в следващия театрален опит, като някакъв, т.е. Тя е извършила своето теренно проучване там по някакъв начин. Но и политическия театър, който говоря го като публично събитие, с неговите изключително буреносни в последните години сцени, той е едно интересно поле. Това е за мен достойният материал и бих казал, че тук отново бих избрал изследването, а не разказа, защото подходите винаги са два. И за съжаление виждам, че много обрулени от различни проблеми, спасяващи самата си институция, повечето ни театрални сцени се придържат към един избор на драматургия, която е драматургия на разказа, която разказва. По този начин се опитва да помири и театралното време с реално течащото време. Но не бива да забравяме, че театърът да е жив, той трябва да бъде и някаква зона на проверката, не на експеримента, не казвам на експерименти, няма предвид естетически експеримент, а на проверката на това какъв е света след събуждането утре, след събуждането от съня на реалността, дори да се каже. Какъв е света, ако щете, на по-лошата прогноза. Света на следващата вълна, дали ще е епидемична, дали ще е вълна на бедност, дали ще е вълна на отравяне на атмосферата и екологичната среда. Но това е в крайна сметка драматургия на проверката. И последният ми опит, който беше с пиесата "Роден край", беше хибрид именно между две неща. Тук ще завърша и за да пестя и времето, което сме се отделили. Беше хибрид между две неща. Това е една пиеса, която е хибрид между много жанровото, познато вече на публиката преживяване на, жанровия кино-трилърен формат, инжектиран с силни такива политически референции, неща, които познаваме в високи им вид от, може би най-вече от киното и съвременния сериал, инжектирано с една интерес към утрешния ден, през оптиката на антиутопията, през оптиката на кошмарното мислене, защото ми се струва, че поставянето на такива бленди, нали, не на такива ни скептични очила, може да създаде театрални реалности, които всъщност да имат отношение към нашето утре. Не към изкуството, не към културния естеблишмент, нарочно използвам тази чуждица, а към нашето утре. И не винаги този разговор може да се случи комфортно в професионалната, така да се каже, трябва да рискуват авторите да напускат своята зона на комфорт.
Така че това за мен е достойният материал и не знам, и сега си давам сметка, че твърде дълго време може би се занимаваме с тези теми и ми щеше да има повече резултат. Някакси резултата ни е малко, което означава, че може би сме опитвали по-слабо, отколкото трябва. Не съм сигурна, че е било по-слабо. Такива са били параметрите на средата, в които се работи. Всяка културна ситуация има своите възможности. Тя не може да бъде, така да се каже, до безкрайност подлагана на натиск. Има културен филтър, който прави възможно случването на нещо и невъзможността да се случи друг въпрос, друга тема да се постави през драматургията. Между тези трима толкова различни участници в панела днес има обаче все пак нещо общо и тримата имат много различен опит. И това е тяхното желание да се занимава с драматургия, да бъде част от драматургията и театъра в един едър контекст. Казвам го именно по повод на средата и възможностите на културната среда, т.е. хора, които се опитват да работят с проблемите на българското битие, на начина по който се живее и се прави театър и драматургия в България и начин по който това се случва в по-широкия културен контекст извън страната. Тоест хора, които са се решили да се занимават и да пишат драматургия, именно от гледна точка на българския си опит, на българската си биография, на българското си битие, отворени към света. В този смисъл, това, което Георги Тенев каза, рефлекса към актуалната тема, рефлекса към онова, което в момента е невралгична точка на обществото, в неговата работа винаги е било важно. Един от хората, които малцината, изключенията, бих казала, които са се занимавали с материала от времето на комунизма. По един много различен начин, от гледна точка на големите утопични проекти и не толкова, да кажем, от персоналния опит, но независимо от това малцината, които въобще отвориха тази тема, която продължава да бъде в някакъв смисъл, как да кажа, ако не табу, поне тема, към която се заобикаля, някакси с нея не се занимават. Аз, разбира се, помня това ми беше първата рецензия, Жоро, за техния проект в Сливен, частите на нощта. Впрочем, всички бяха дебютанти. Така се помня заглавието понеже ми беше първата рецензия, помня си и заглавието беше "Сън за античността като сън". Всички бяха дебютанти, и Явор, и Жоро, и Никола Торманов, и Снежина Петрова, целият екип от участници в това представление. Имаме другия наш участник в дискусията, в никакъв случай обаче не е дебютант. Мартина Новакова разбрахме, че утре ще има и рожден ден, ще навърши 27 години. 28, пардон, една година ви спестих. И от 10 години се оказа, че пише драматургия. Мартина живее в Мадрид. Учила е драматургия в класа на Майорга и е лауреат на тази годишното издание на конкурса за нова пиеса на Нов български университет с нейната пиеса "Урок по самота". Мартина, защо почнахте да пишете драматургия и как според вас новите технологии се отразяват на писането на драматургия? В вашите текстове, поне тези, които аз съм виждала, те имат много голямо значение, не толкова като материал, колкото като пространство, бих казала, на действието. Доколкото въобще можем да говорим за действие в класическия смисъл на думата в вашите опити. Вие, разбира се, нямате проблема, за който говори Георги Тенев, свободата. Въобще не знаете какво опиянение беше да се отворят тези граници, за които той говори, между жанровете. Но пък сега има други ограничения и поколението, което пише драматургия като вас,
е много отворено към политическите проблеми, политическа дискусия, като разбира се по това имам предвид не темите, колкото отношението към темите. Какво за вас новите технологии, нека кажем и тази последни 2 години, в които живеем в изолация заради епидемията, промениха в новата драматургия? Във вашия опит, собствено. Здравейте! Ще започна от въпроса за писането на драматургия. Как започнах да пиша? Беше по много естествен начин. Дори в училище винаги есетът общо взето ги пишех като диалог. Така че не съм сигурна откъде дойде това, но винаги ми е било много интересно да наблюдавам хората и начина по който си общуват. Може би оттам. След това започнах да пиша все повече и повече и наскоро си дадох сметка, че това, което ми е интересно още от началото е, когато избера някоя тема, която ме вълнува, да се запитам как да пиша върху тази тема. Все едно да започна да си мисля как се пише драматургия всеки път наново. За мен е почти невъзможно да разделя цялото представление, това как ще изглежда представлението, когато ще бъде поставено, от процеса на писане на текста. За мен те вървят заедно и точно за това си задавам много въпроси относно формата, още докато пиша. Това, на което се научи в последните години, беше когато избера тази тема, която винаги е много важна за мен. Усещам, че имам силна връзка с нея и че мога да се посветя на нея. Без тези фактори не съм сигурна, че мога да наистина да направя изследване върху темата, така че избирам тези теми. За това за мен е първият и най-важен фактор. След това се опитвам да ги разгледам от различни страни. Каква би била пиесата, ако е разказвателна? Как би изглеждала тя? Не пиесата само, и самото представление. Как би изглеждало, ако е асоциативно, т.е. ако няма история, ако не трябва да се разкаже с думи? Как би изглеждала, ако е дискурсивна? Ако искаме да поставим някакъв въпрос, да убедим публиката в нещо? И как би изглеждала, ако публиката участва в нея? И това ми дава възможността да я погледна от различни страни, да се опитам да си представя 4 различни представления и да видя какво мога да комбинирам в тях. Също така мисля елементите от представлението не като едно цяло, а всяко едно по едно. Например, как би изглеждало пространството. Как би изглеждало пространството без това да има общо с историята. Като накрая резултата от смесването на всичко това е много по-изненадващ и според мен отваря много повече пространства. Ако само, например, това ще бъде, понеже Паноптикум ще играем тази вечер, това е пиеса на театър на предметите, най-вече, въпреки че има и документална част, но не си мисля първо за това какви ще са предметите, а мисля примерно за музиката, за това разбира се, са ме научили на него този подход, но това е което следвам през последните години и това, от което се водя. Относно технологиите и урок по самота, за мен беше голямо събитие участието в конкурса и също така да победим, тъй като не очаквах наистина пиеса, която е само за един зрител, която се случва в рамките на града. В нея няма нито един актьор, защото всичко се случва чрез инструкции, които зрителя слуша. Първо започва от къщата си, след това минава към разходка в града. Наистина не очаквах, че този формат, който може да се постави под въпрос дали е театър или не, тъй като няма актьори, човека е този, който играе, зрителя е този, който играе. Освен това е пиеса написана от 2 човека. Моят автор е Мигел Валентин, така се казва другия автор. И освен това сме международен екип, така че за мен беше наистина, означаваше много, че такъв пиеса с такъв формат беше избрана за победител, който ме кара да мисля, че има пространство на българската сцена за този тип театрални форми. Относно форматите през тази последна година, мисля, че те се разшириха много, отвориха се и започнахме да мислим. Не искам да генерализирам.
Всъщност урок по самота беше плотно това. Когато не можем да се свържем помежду си, излизаме и ние сме актьорите. Всъщност актьорите в пиесата са статуите из града. И това може би са единствените същества, които не трябва да носим маски, нали, за да се срещнем с тях. Направиха се много, много неща в Испания, които бяха под формата на видео, разбира се, в смисъл бяха театрални формати, които се случват или на живо по разни платформи и зрителя трябва да участва, да отговаря, да се включва. И мисля, че всички си зададохме въпроса къде е границата на театралното. Това, което се прави в момента като тенденции в драматургията, което аз наблюдавам, е, че има някакво завръщане към разказа. Все повече завръщане към разказа, особено в Испания и в Латинска Америка. Това са моите наблюдения. И то към разказа, който е свързан с личните преживявания. Разказа на актьорите, които говорят от свое име, разказването като цяло. Но не просто да има история, ами буквално да се разкаже нещо на сцената, да се разкаже приказка, да се разкаже история. Това е едната линия, която наблюдавам, и другата е включването на самия автор в представлението и в текста. Като човек, който излиза и споделя искрения си интерес към темата, с която се занимава. Този, как да кажа, интерес към разказа и влизането на автора в действието е, бих казала, една необрехтиянска линия, която тече отдавна в драматургията. Само вметвам, че в никакъв случай това не означава, че имаме класическо действие в драмата. Или в аристотелианския смисъл на думата. Наратива тук е повече свързан с новите медии, бих казала, отколкото в този смисъл е и постбрехтианската линия, отколкото с класическото действие в драмата. Драмата като конфликт, etc. Подобни класически определения, които, разбира се, не означават, че са изчезнали от света на писането на драматургия, но са по-скоро вън от полето на интерес на новата драматургия. Гергана Димитрова е от режисьорите, които трайно имат интерес към нова драматургия в България. Това също е изключение, нека го кажа. Както виждате, в повечето от случаите, за които говорим, имаме изключенията, не правилото в българската ситуация като мислене за новата драматургия. Аз казах, че темата и материала от комунизма е така внимателно заобикалена тема, но истината е, че дебюта на Гергана на сцената на сатиричния театър беше именно с такъв текст. Нали правилно помня Гергана? Така, той беше във Варна, но тук аз тук съм го гледала, да. Време да живееш, време да умреш. Точно така. Разбира се, това съвпадна и с преработката на миналото в Германия, откъдето дойде Гергана, където и след завършване на културология в България, така се каже, продължи своето образование в областта на театъра в Германия. Но това, което Гергана Димитрова някакси трайно прави в независимия сектор в България, е да поставя съвременна драматургия, работи трайно с един автор, не единствено, но много последователно и дълго има опити и работа с Здрава Каменова. Но и заедно с това тя упорито и се грижи за превеждането на нова драматургия, за поставянето, за четенето на нова драматургия. Казвам, че е изключение, защото обикновено посягането към драматургия и нови пиеси на български автори в България обикновено е спорадично. Режисьори се насочват, правят един текст, правят втори път текст, се отказват, рядко се връщат към това.
по-често не са част от трайния им интерес към драматургията в областта на театъра. При Гергана това не е така. Защо Гергана? Защо толкова траен интерес и на работата с Здрава Каменова? Има конкретни теми, начин на писане, форма, които възбуждат астралното ти въображение или... Много ми хареса това, че може би изобщо в България изключенията са повече, отколкото правилата, което всъщност е много хубаво. Защото нали, изключенията могат да създават нови правила. Точно така, но и ако нямаш правило, нямаш изключение. Така че правилото си седи. Друг е въпросът. Какво е правилото? Свободата, за която говореше Георги Тенев, може би е довела до това. Така е. Значи, може би, понеже аз съм учила и при Краси Спасов и в академията, така, ние много последователно минахме през класическа драматургия. Първа, нали, Чехов, Шекспир, след това Стринберг, Ибсен и така нататък. И тогава имах така много силно желание да поставям съвременни текстове, а не можех и може би някакси тая инерция беше много силна и ме тласна много далеч. Нали, много благодарях, че не трябва антична драма да поставяме. Парадоксът е, че всъщност написахме една пиеса, която е само с хорове и за мен това беше, нали, преоткриването на античната драма. И когато се върнах през 2007 година, аз се връщах цяла година, 2007-2008, някакси много ми се щеше съвременната драматургия в България първо да я видя, да я изследвам, да я сравня с немската съвременна драматургия, която ми беше много интересна. Аз, нали, тогава почнах да превеждам. Първата пиеса, която преведох, е моята дипломна работа в надфис "Време да живееш, време да умреш" на Фриц Катър. И всъщност започнах Протекст, който е първата платформа на организацията 36 маймуни, която основах всъщност и веднага започнахме с Протекст, заедно с Василена Радева, която е тук, и с Младен Алексиев, който го няма. И така започнахме всъщност едно изследване на европейската драматургия. Немска, френска, румънска. След това дойде, нали, ред на българското издание. И понеже през цялото време и четяхме съвременна драматургия, решихме да направим един формат, в който режисьор и автор да работят заедно. Понеже ние преди това експериментирахме какво става, като работят режисьори заедно. Това не е много лесна работа, не знам дали който не е режисьор, може би, или драматург, не е наясно, но изобщо не е лесно. Но ние тогава бяхме, нали, много така запалени по експериментирането и това докъде може да се стигне. И направихме 3 пиеси с 3 автори. Александър Мануилов е тук, той също беше част от проекта, а тогава аз всъщност с Здрава Каменова за първи път работих. И Младен Алексиев работи с Светозар Георгиев, Гостдок. И се получиха 3 пиеси, които бяха, така да кажа, експериментални от всякъде и за зрителите. Бяха в нетрадиционни пространства. Изобщо платформата по някакъв начин искаше да свърже експериментирането с съдържанието, с експериментирането с формата и с работния процес. И така по някакъв начин успяхме да смятам с тази платформа в годините. Тя в момента за мен изглежда някаква вече класическа. За първи път, между другото, тази година сме на театрална сцена, използвайки я като театрална сцена в Театър Възраждане. Много благодаря, че са наши домакини. Но това за първи път всъщност се случва. До сега не се е случвало никога. И тази платформа, бидейки сега 10-то издание за повече от 10 години, защото не винаги успяваме да я случим поради ред причини, главно финансови всъщност, ни даде смелостта да можем да кажем, че имаме поглед върху съвременната драматургия, не само българска, но европейска, няма да кажа световна, защото всъщност ние главно европейски текстове четем. И ни даде смелостта да кажем, че има интерес към българската драматургия и че има смисъл авторите да работят интензивно с театралния екип. В смисъл да бъдат вътре в театъра, а не държани извън, което някакси много често се случва. Не мисля, че е само в България, но
за да могат те да се развиват, те трябва да пробват. Защото писането е също един процес, който не може да стигне до някакъв резултат, ако не мине през актьорите, през режисьор, да се сблъскат, сбият, да променят, да връщат и така нататък. Но по някакъв начин това ти дава силата да продължиш, да станеш по-добър, да се провалиш, което е страшно важно. Всъщност това по някакъв начин изгражда не само едни автори, които знаят във всеки следващ път какво търсят, а изгражда и една съвременна драматургия, драматургична сцена. Изключително важно, освен това, да се срещат автори от различни държави и да работят заедно. Имали сме такива експерименти няколко пъти. Също е много интересно, защото идват различни контексти. Авторите помежду си също не работят добре заедно, е така отма. И те си имат нужда от територия, която да си е тяхна, да знаят, че те там решават. И когато това някак си се обърне, става едно пречупване, става един скок, който в повечето случаи е за добро. Дори, нали, накрая да кажеш, тук беше страшен провал, чудесно. Аз много обичам провалите. Винаги много съм се съпротивлявала срещу това да трябва да ме е страх от провала, защото провала всъщност не е само твой, провала е един урок, който е за целия екип. Много е интересно, когато се срещнат, така да се каже, трудните условия с липсата на време и с добрата, как да кажа, очакването на публиката. Няма да кажа добрата публика, но публиката, която, нали, чака да види сега, ти можеш ли в тези условия да направиш нещо изобщо. И идва и всъщност ти не знаеш дали можеш, обаче когато дойде публиката, разбираш изобщо какво си направил. Така че ако един драматургичен текст не мине през това, той никога няма да бъде завършен. Ти можеш да си мислиш, че си написал прекрасна пиеса, тя може да е спечелила 20 конкурса, и обаче тя не е завършена. Тя не е завършена, докато не мине през този процес. И е най-важно, като че ли за мен, през този процес, освен текста, да мине и някакси автора. Хубаво е той да бъде включен в процеса, за да може да разбере какво точно е направил. По същия начин е с превода. Превода не знаеш доколко ти е добър, докато не видиш как всъщност се работи с този текст. Тоест, макар и в по-малка част, нали, когато превеждаш, не си автор, но по някакъв начин си съавтор. И най-вече ти си автор на езика, на който се говори. Така че като видиш кое е удобно, къде не е удобно, къде може, нали, да се каже по-кратко, на място, не можеш. По същия начин и преводача трябва да минава през процеса. Изобщо аз съм някакъв радетел на колективното творчество, изглежда. Така се нарича девайзинг театър, този, който всички правят всичко заедно. Да, но понякога неща са вече готови или си мислят, че са готови и когато влязат, се оказва, че не са съвсем така наместени, защото има нужда от донаместване. Работила съм освен с автори, съм работила и с учени. Това е също много интересен опит, защото да правиш драматургия заедно с човек, който, нали, изобщо не е от твоята сфера, но да говори за нещата, от които той разбира много повече от тебе, също е много интересен опит, защото заедно вие изграждате една... Аз наричам всичко драматургия, но това не значи разказ, непременно в нали, класическия смисъл. Да изградиш с него драматургия ти дава страшно много, защото ти първо много научаваш, целият ти екип много научава и се оказва всъщност, че науката има нужда от драматургия също. А пък театъра може да открие много нови теми, много нови идеи от различните видове науки. Така че едно смесване на полетата също по някакъв начин развива драматургията, според мен, и авторите. А защо Здрава Каменова толкова трайно като тандем работите, Гергана? Остана някакси усещането, че този въпрос е без отговор, затова се връщам към него. Не случайно, няма практика на такива трайни тандеми, както знаеш в съвременния театър. По-често се сменят, режисьорите си сменят драматурзите.
с които работят. Имам предвид авторите, драматурзи. Вие трайно работите заедно. Имате общи теми, които ви интересуват, материал или... Нашият тандем е такъв, че всъщност ние заедно пишем. Аз не съм само режисьора. Като пишем, постоянно си сменяме ролите. Общо взето намисляме какво изследваме. В смисъл, при нас изследването винаги тече заедно с писането. Тоест, той предхожда при всички случаи, но понякога и паралелно и променят се разни неща от случайността, живота, това, което се случва в момента, какво сме прочели, какво ни е попаднало. Със Здрава, така от първия път, когато почнахме да работим заедно, той тогава беше така, че по някакъв начин и двете имахме части, които трябваше да се структурират, напишат, след това изпишат. Оказва се, че нашата съвместна работа е доста приятна и за двете. Ние сме страшно различни в живота. Ако не бяхме учили в една и съща академия, сигурно никога нямаше да се срещнем. Но когато пишем, много добре се допълваме. И може би това е основното, че ни е приятно. Приятно ни е да работим заедно. Междувременно Здрава започна и да играе на сцена. Когато започнахме, тя не играеше, беше по-скоро така зад сцената в този момент и в дублажа беше. Сега почна и да играе и аз започнах да работя с нея като режисьор с актьор, освен преди това, нали, като когато напишем пиесата и почваме да я правим. Хубавото е, че можем да си правим сами нещата, които пишем, което е много рядък лукс, защото можеш веднага, нали, да ти го написваш и айде почваме репетиции, нали, то преди това трябва да си го и финансира. Малка подробност. Но имаме възможността да си изпробваме веднага текстовете много бързо. И това ни дава веднага пък някаква идея за нещо следващо. Така че ние работим първо като са автори, после като режисьор и драматург или като режисьор и актьор, зависи, нали, в каква конфигурация сме. Понякога тя е актьор, понякога не. Също така сме работили двете с много други автори. Мовименто Вариации беше един такъв проект с множество автори от различни страни, които имаха една тема, разгледана през различни перспективи. Също много интересен опит. И мисля, че такива тандеми са успешни, когато нали, не си много вкопчен в това, кое точно е твое, защото ние много често забравяме кой какво е писал или чия е била идеята. Това някакси не е толкова важно. Но Здрава е човек, който може да работи с други автори. Нали, може би и това е много важно, защото не всеки може толкова лесно. Така е. Благодаря, Гергана. Тук е момента да се обърна към аудиторията, в която виждам много от авторите, които са склонни или не да работят, да им променят текстовете. Александър Маноилов, Стефан Иванов, Мирослав Христов. Вие бихте ли се включили в нашата дискусия с отговор на въпрос? Какви са темите, които ви интересуват, материала, който избирате, начин, по който работите с него и, разбира се, с въпроси към участниците в тази дискусия? Заповядайте. Разбира се, заповядайте. Преди авторите да се осмелят да се включат останалите автори. Аз имам няколко въпроса, не знам как да ги структурирам. Първо да кажа, че частите на нощта беше така, всички сме го гледали с затаен дъх. Както и четяхме текстовете на Виолета Дечева на страниците на Вестник Култура с затаен дъх, защото това беше първият театрален критик, интелигентен, начетен, някакси, който пишеше по съвършено различен начин, както и триото Триумвиратус, нали? Тоест ние сме много стари, тук част от нас в аудиторията, но имам няколко въпроса и не знам дали ще ги адресирам към всички ви, ще опитам да бъда много кратка. Първо в ситуацията, както госпожа Дечева я описа сега на определени културни филтри, така да ги наречем, аз ще го нарека по-директно театрална реформа, не е ли
независимият, свободен, истински, базиран върху нови пиеси театър, абсолютно обречен в България. Тоест, големите театри залагат на сигурни заглавия, както стана ясно вече. Те са много малко вече, големите професионални театри. От друга страна, единствено там човек може да види истински професионален, добър театър, за съжаление, с малки изключения, защото просто театралната машина е нещо скъпо, голямо и той изисква трупа и техника и зала и всички, които сме се занимавали професионално с театър, го знаем много добре. Поздравявам и се възхищавам всеки път на всички опити да се прави театър извън театралното пространство, извън големия театрален голямата театрална сцена и салон. Но все пак те са периферни, те са фрагментарни. Тоест, въпросната ситуация културна в България не обрича ли изцяло новата българска драматургия, новия български театър, всички експерименти или всички професионални опити, които се правят в тази посока? Освен залагането от страна на професионалните театри на изпитани вече многократно поставени заглавия, пък частните трупи залагат на такива по-булеварни. Тоест, това е единия ми въпрос. Другия е новата мода в театъра и в киното да се непременно засягат чувствителни теми на тема малцинства и така нататък. Знаете за какво говоря. Не е ли обратното на свободата? Тоест, грубо казано, да, всички не харесвахме Тръмп и всички харесваме това, че той беше премахнат от терена, обаче най-грубо казвам, според мен това е нов световен ред, който ограничава много творците по всякакви възможни начини. В този смисъл режисьор като Ларс фон Триер или автор като Макдона и режисьор са невъзможни в един бъдещ такъв политически коректен театрален и кинопейзаж. И третия ми въпрос е, понеже аз съм търсач на пиеси от край време, чета много съвременна драматургия и забелязвам, че все по-малко пиеси от, може би аз съм старомодна, нали, но от ония вид, който ние харесваме много, се появяват на световната сцена, награждават се все повече по политически причини много текстове, а същевременно сериалите, за това, за което говореше Жоро, много набраха скорост и те станаха новото истински добро кино. Мислите ли, че част от истински добрите драматурзи просто са отишли в телевизиите, в Netflix, в HBO? Изобщо как ние ще наваксаме това? Защото нашите пък сериали са като драматургия под всякаква критика. Благодаря. Окей, три въпроса имаме. Аз разбира се няма да отговоря на трите, само на единия, който е насочен към мен. И след това ще дам думата на участниците, ако искате да дадете своите отговори. Призовавам към лаконичност. Първи въпрос за филтрите. И обречени ли са опитите на новата драматургия в българската културна ситуация? От гледна точка на нейната реформа и възможности. Аз бих казала така, културните филтри не са непременно свързани с реформите в областта на театъра. Те са параметри на възможности на средата, свързани с нейната културна памет. В този смисъл политическите реформи, които са реализирани, са в някакъв смисъл във връзка с тези възможности на средата. И ако по-интересно е как бихме могли да изследваме тези взаимоотношения, за мен там е отговора на този въпрос. Не ми се иска да влизам в детайли относно театралната реформа, която в България особено ще се изразя неутрално, защото не това е предмета на нашата дискусия днес. Но да, има параметри, които българската културна памет в своето развитие поставя. Всяка култура има такива. Тя позволява рецепирането на определени теми, форми, etc. и не позволява други. Да кажем, българската култура има трудна рецепция на брехтианския тип мислене за театър. Така и в Полша.
Само че причините за това са съвършенно различни и в двете страни. Давам този пример, за да е ясно какво имам предвид. В този смисъл веднага може да минем и към следващия въпрос с политическата коректност. Има множество теми, това и пряко беше една от причините първата част на този форум да се фокусира върху темите, материалите, начина на работа на драматурзите с български културен опит и бекграунд, защото има теми, които просто не интересуват определена среда. И голяма част от темите, които в момента са актуални в новата драматургия, в немскоязичния свят, във Франция, в англоязичния свят, не са актуални в България. Един от централните дебати, който върви по линията на мястото на жените, на отношението към жените. Забележете, не казвам женско писане или женска драматургия, няма такова нещо. Е нещо, което не присъства в материалите в българската драматургия, освен точно така Пепеляшки ОД. Да, и в този смисъл. То не се тематизира, към това няма интерес. Защо е отделен въпрос? Но това са такива филтри. Заради това бих казала, че дали има нов световен ред, не бих казала. Определено има много несправедливости, които се опитва на света на изкуството да рефлектира. За мен това е свързано с централния въпрос на изкуството и на театъра въобще. Жоро намекна в началото, че това е централно значение, как театъра реагира на ситуацията. Най-важното нещо, за да е жив театъра, за да е живо изкуството, е тази връзка с света вън от него. Това е такъв рефлекс на тези култури, които имат нужда да реагират по този начин. Това, че българската култура не реагира по никакъв начин или не артикулира, или трудно артикулира подобни рефлекси, е друга тема. Заповядайте, надявам се, Искра, че съм била изчерпателна, доколкото ми позволява времето. Заповядайте, ако... Жоро, може би за сериалите. Въпросът е към теб. Връзката между драматургията и сериалите. Ти отвори този въпрос. Разбира се, Гергана, Мартина, ако искате да заповядайте. Аз бих искала да отговоря на въпроса за пространствата, за излизането от познатите театрални пространства, от театрите. Мисля, че това води със себе си и различната роля на зрителя. И тук вече се появява въпроса защо публиката ходи на театър. Мисля, че можем да разделим желанието на публиката да отиде и да преживее нещо на театър, в театъра, в който се случва обикновено, който върви с тези пространства, които се случват извън от него, и това, което се случва в класическите пространства, където сядаш и гледаш, което също не го разделям от преживяването. Разбира се, че могат да ти се случат много неща. Това, което ми направи впечатление на мен, беше, че на икарите в една и съща категория, в една и съща категория са перформанса и танцовия театър. Като не разбирам защо това е така. Тъй като танцовия театър не е перформанс, в смисъл не е нужно да бъдат в една и съща категория. Зададох си този въпрос. И също така си задавам много често въпроса с преживяването, защото за мен наистина това е първото, това е функцията на театъра. Начинът, по който зрителя се свързва с това, което му се предлага. И тук идва темата за политиката, която ако ти имаш възможност да се свържеш по различен начин с това, което ти се предлага, вече ставаш активен. Участваш в нещо, случва ти се нещо, заявяваш позицията си в пространството като тяло. Тялото на зрителя реално е част от представлението. Тялото не е там, няма разделение на телата. Ние също присъстваме заедно в това пространство като общество и мястото, което заемаме и действията, които извършваме в самото театрално пространство, в този свят, който ни е зададен от човека, който е насочил вниманието към този важен въпрос от съвремието. Всъщност, според мен би трябвало
да бъде една от функциите на театъра. Много ми допадна това, което госпожица Новакова каза, защото ето тези три въпроса, които чухме, беше като така изплакан на глас един огромен наратив, който тегне във въздуха, който е казан по различен начин и по много начини през последните години и така загрижено и интелигентно беше зададен тук. Това са въпросите, които се съдържат в себе си някакъв огромен въпрос, който е за една голяма цялостна културна тревожност за това какво става с нещата. Естествено, така поставени на тях не може да се отговори, защото те съдържат в себе си и по някакъв начин апокалиптичния хоризонт на културата. Не е невъзможно този хоризонт да е точно такъв, да върви към край. В това няма нищо по-смущаващо, отколкото края на цели редове биологични видове. Защото след края на редовете биологични видове, да речем на големите китове, които правят възможна аерацията на океана, когато те изчезват до минимум проценти са стигнали, ще започнат да изчезват другите, човека е само следствие на всичко това неговото изчезване. Тоест, това, че може да изчезне театъра такъв какъвто не само сме го познавали, такъв какъвто бих могли да го мечтаем, е просто фасета, е пиксел от един по-голям хоризонт, който трябва да се мисли. Тук обаче и, как да кажа, щастието на това, че ние сме публика или театрали само по една културна предложеност. Ние сме чувстващи същества преди всичко и в крайна сметка аз така разчетох думите, които току-що преди малко се казаха, че по някакъв начин трябва да мислим за театъра и пространствата, жанровете, не в категориите, които се предлагат. Не в това дали съществува културна матрица и дали има кой да награди дадено нещо, защото за него има, защото може изобщо да няма категория за такова нещо. Но въпросът е, че има категория на живота и категория на рефлекса на живота и има фокус. И когато фокуса е върху събитието на човешкото същество, на неговото живеене, на неговата тревога, тогава всичко, както казахме, и също е изключение, няма правило, всичко е изключение, всичко е уникално, всичко е достойно да бъде и оттам нататък дали ще бъде поставено в една или друга страница на историята, дали тази културна история въобще ще има, е въпрос до голяма степен на случайност, която ние не управляваме. Вчера четох да речем за големия румънско-германски диригент и композитор Челебидаки, който всъщност изнася на гърба си като ръководител на Берлинската филхармония, после на Мюнхенската, цялото това време, в което няма диригенти, които да са денацифицирани или които са оцелели след войната. Каква случайност е това за цялата, не само за немската култура и за германската музика, за цялата класическа музика, че се случва там да има един румънец появил се, който прави някакво чудо. Човек, който забранява да се пускат пък неговите записи. Всичко е изключение. Аз не знам дали остана вече. Няколко минути преди да минем към другия панел. Само иска да кажа, че аз не бих нарекла нещата, които се случват извън, да речем, извън театрите или извън официоза или това, което се нарича театър. Те са фрагментарни. В никакъв случай би ги нарекла даже много в посока тотална творба, отколкото фрагментарна, както и да. Това няма значение. За мен важното е, че тези неща се случват и че има рефлекса те да се случват и има рефлекса те да бъдат съпреживени, което би било прекрасно и ако бъдат отразени, за да могат другите хора да разберат, че се случват такива неща. Правихме едно изследване преди около 2 седмици за наши проекти, които са се случвали през 2009 година, да речем, 2012, в нетеатрални пространства. Оказва се, че спомените за тях са благодарение на това, че отиваш някъде, преживяваш нещо и участваш, това, което Мартина каза преди малко. Спомените за тях са категорично живи. Хората много добре си спомнят, че са били там, дори да са били деца. Така че
тези необичайности, с темата за изключенията, тези необичайности се превръщат в събития от живота ни и е добре да не... В смисъл повече хора да знаят за тези случвания. Така че тук вече намесват се и отразяванията на... Всичката политика е свързана, а пък живота ни е свързан с политиката. Ако искаме нещо да се промени, трябва просто да го променим. Това е хубав финал на този панел. Благодаря на участниците в него. Нека ги изпратим преди да посрещнем следващата група участници. Благодаря ви